Да. На мен много ми се иска да не се спекулира с това дали сме десни или не. Този протест е протест на нормалността, протест на красивите, истински интелигентни хора. А Волен Сидеров казва, никакви мирни протести няма. Днес господин Станишев се заигра с това, че това е протест на десните, едва ли не е организиран от тях, защото не са представени.